И сега тук е големия парадокс на 21 век на нашето общество. Уж искаме да сме природосъобразни, да живеем екологичен начин на живот, да се съобразяваме с планетата, нали, да я поддържаме жива. И ти едно натурално кучешко ако, което се разгражда за една седмица. Или до ден, ако някого настъпи, нали? Ама е на пари. Ти го прибираш в найлонова турбичка, която се разгражда за 400 години. Вие представяте ли си след 400 години археолозите тук, като дойдат на нашата цивилизация, защото тя скоро ще изчезне, като гледам как ни управляват. Идват и си да проверим този сектор. Найлонова турбичка! Пако едно. Тия хора, какво са правили? Това някаква разменна монета, някакъв шиткоин.